активирате. This is unboxing the Nexus. Unboxer. Що съм... The Nexus какво бе? Пен. Nexus 10. Nexus 10. По-вандалски. Леко само. Нали? Nexus 9,5. Вече стане Nexus 9. Та-да! Manta Double. Този не съм сърпили. Парами виждате, оставили са ни пликче, било е пълно с въздух, вече не е нещо. И тук имаме една-две кутии. Сега синхрон. Айде сме. Преви. Чакайте, така не се вижда, да е така. Трябва да изпълним. Как се пуска? Аз питам да го пусна. Яве. Те два са. Double unboxing за първи път в България. Те да? Тръгна. Вече се Петята ми е леко казано криво. Дайте, довършете unboxing-а, това нищо не прилича вещо. Това има друго. Виждаме, ето виждаме. Защо ги разкопча? Не трябва да плащаме дали. Пратим Клип. QR код за първи път в България. Виждаме ето това нещо, което ние не можем да Те искат използваме. welcome сега да правим. USB нещо си. Става Voltron. Две книжки, които можем да си четем. Докато анбоксаш, аз вече съм в Wireless-а. В Google. И аз съм в Wireless. Какво беше право? Не я казвай пред камерата. Аз съм много гледал. Напиши я Всичко е. Това се снимаш всичко. Явно е това. Вижте с чим още. Това нещо може да използвате за ЛХ-та, когато дойде време за коледните парти. Добре, момчета. Приключваме Мога това unboxing. мога да ви кажа само, че с два палеца е много трудно. Това може би е така. Искат бати, задължително искат такова нещо.